На 49 години отслабнах с 12 килограма и възвърнах енергията си. Цял живот се борех с излишните килограми. Опитах всичко строги диети, часове във фитнеса, скъпи процедури. Винаги резултатът беше един и същ, първо отслабвах малко, а след това качвах още повече килограми. Докато не открих KETOFROL, натурален блокатор на въглехидратите, който промени живота ми. Как постигнах резултати без глад и изтощителни тренировки? Приятелка диетолог ми препоръча KETOFROL, обяснявайки, че истинският блокатор на въглехидрати трябва да действа по правилния начин. И тя беше права. Намалява чувството на глад, вече не се тъпчех между храненията. Блокира бързите въглехидрати спряло натрупването на мазнини. Засилва метаболизма, усещах прилив на енергия и лекота. Естествен състав без вредни химикали или странични ефекти. Само за един месец загубих 12 килограма и отново се почувствах страхотно. Храносмилането ми се подобри, дрехите ми станаха широки, а най-хубавото беше, че вече не изпитвах постоянен глад. KETOFROL ми даде енергия и увереност, които бях загубила преди години. Сега се чувствам млада и жизнена. Специална оферта, 50% отстъпка. Само днес можеш да поръчаш KETOFROL на намалена цена. Линкът за сигурна покупка е в описанието и в първия коментар на видеото. Побързай, промоцията изтича скоро и наличностите са ограничени.